Добре, няколко неща свързани с доктрината за изкуплението или така наречената сотериология. Сотериологията е доктрината за изкуплението. В Никео Цариградския символ на вярата, в който в самото начало на нашия курс казахме, че са подредени най-важните доктрини, които църквата Христова изповядва. Във втория стих на символа изповядваме единия Господ Исус Христос, Божия Син Единородния, който от Отца роден преди всички векове, светлина от светлината, Бог истина от Бога истинен, роден несътворен, единосъщен на Отца, чрез когото всичко е станало. Това вече го обяснявах и в доктрината за Троицата, и сега в идеята за Богово въплощението. Третия стих, забележете как започва той. Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Духа Свети и Дева Мария и стана човек. Сега, държа да отбележиме следното. Че в символа на вярата се казва така. Който заради нас, човеците. След това се пояснява. И заради нашето спасение. За съжаление, в нашата традиция наблягаме предимно заради нашето спасение. Но не това заради нас. Какво има в предвид? Обикновено, дано не се повтарям, но и да се повторя, добрите неща е хубаво да се повтарят. Да кажа следното. Представете си следната ситуация. Аз и ти имаме оговорка да се срещнеме. Ти си ме поканил в дома си и си ми казал, ела в 5 часа да пиеме кафе. И да си говорим, просто да прекараме хубаво време за. Аз идвам в 5 часа, звъня на вратата. Първи път, втори път, никой нищо. Ни звук, ни стон. Аз знам, че ти ме чакаш. Оговорили сме се твърдо. Гледам, че вратата е леко открехната и понеже сме много близки приятели, решавам, че не е проблем да влеза в дома ти и да видя какво става. Влизам и те гледам проснат на килима, с окървавена глава в безсъзнание. Какво правя? Сядам ли на канапето, чакайки да се освещиш, че да можеш да си спием кафето? Така. Или викам бърза помощ. Викам бърза помощ. Но, след като ти се оправиш, ние можем да си изпием кафето, нали? Мисълта ми е такава. Аз не идвам при тебе, за да ти помогна. А по-скоро, в момента в който идвам при тебе, аз те сварам в състояние, в което ти не можеш да пиеш кафе и аз като твой приятел трябва да направя всичко възможно да ти помогна да се нормализираш, нали? Да превъзмогнеш травмата. Фактически, ранната църква е разпознавала, че всъщност Христос не дойде само заради нашето спасение, а заради нас. Но в момента, в който Той идва заради нас, Той ни намира счупени. Следователно, преди да остане с нас и да бъде с нас, Той трябва да ни поправи. И от тук нататък всъщност, в своето идване, Христос трябва да извърши изкупление. Но, нашия проблем е там, че ние не виждаме отвъд изкуплението. А знаете ли какво е отвъд изкуплението? Отвъд заради нашето спасение. Заради нас. Заради нас. Аз съм от хората, които се придържат към идеята, че има сътворение, има сътворение на света заради Богово въплъщение.
Не е задължително да се придържате към тази идея, но ако не се придържате към тази идея, никога няма да разберете защо символа на вярата казва заради нас. Вие ще останете само във второто и заради нашето спасение. Какво има в предвид? Имам в предвид следното. Ще ви го разкажа както го приемам, както го разбирам, а оттам нататък вие преценете дали това е правилно и дали в духа ви вие имате усещане, че това е така. Значи, Ефесяни 1 глава казва ли ни, че Бог ни е избрал и предопределил преди сътворението на света? Да. Да бъдем съвършени пред Него в любов. Да бъдем в Неговия син си реч. Нали? Така. Римляни 8 глава, ако не се лъжа, не казва ли, че онези, които предозна, тях ги предопредели? Ама за какво ги предопредели? Да бъдат съобразни с сина му. Там не се казва да изберат сина му, а да бъдат съобразни с сина му. Тоест Бог не е избирал кой ще го избере, а е избирал какво да станат ония, които го изберат. Разликата е голяма. Пак ще го кажа. Бог не е избирал кой да го избере, а е избирал какво да бъдат ония, които ще го изберат. И това, което е избрал за тях, е да бъдат подобни на сина му. Всъщност, те предварително са били определени да бъдат във всичко като Божия син. Тоест, той да е първообраза, той да е идеалния образ за човека. Така, фактически, ако Павел в Филипяните, т.е. в Ефесяните казва, че ние сме предопределени, избрани в него, преди сътворението на света, означава само едно за мен. Че Бог иска да има свят, да сътвори света, за да може сина му да се въплати. Тъй като единствено в въплащението на сина, човека може да бъде в сина. Тоест, само ако Сина Божий стане човек, човека може да влезе в Бога. Да влезе в Бога. Не просто да общува с Бога. Да влезе в Божествения живот. Да проникне вътре в Него. Защото само Сина Божий, Негото въплъщение, ни въвежда в недрата на Божествения живот. И аз ще ви обясня това последния начин. Пак ще ви рисувам човеща. Няма как да изтягвам тази схема. Те са едни такива много интересни. Не мога се понасям как с дясната ръка е ужасно рисувам. Аз съм много добре ги бъдеш после. Те ли стане? Много време да договориш на следното място. Така. Така, Исус е Бог човек, нали? Казахме, Той е Бог, Божествена природа, Дух, но Той е и човек, човешка природа. Или плът, както го наричаме. Така, между другото, символите на тези две отделни природи са следни. Човешката природа е земя. Нали? Божествената природа е дух, обаче много често тая божествена природа е изразена с символа на огъня. Огън, нали?
Бог ни се явява в огън в Стария Завет, нарича себе си огън пояждащ, в деня на Петдесетница излива огън, което е третото лице на Троицата. Нали? Така, фактически, в момента, в който Бог стане човек, тези две природи в Бога, или в Бога човека, извинявам се, са свързани по много интересен начин. И това е много важно също да си го запишете. Аз одея пропуснах да ви го кажа, когато говорих за двете природи. Ранната църква е създала следното определение. Двете природи в Христа са свързани не слято и неразделно. Това просто като фраза трябва да го знаете. Това е изключително ключово понятие в христологията, доктрината за Христос. Двете природи, Сина Божия и Бога човека, са свързани не слято, не слято и не разделно. Не слято и не разделно. Така, в православния, по-архаичен език, в някои от систематичните богословия или догматиките на православните, този термин е преведен като неслитно. Неслитно. Та. Неслитно и неразделно. Тоест, не слято и неразделно. Какво значи не слято? Така. Разбирате, че опасността, в която двете природи се намират, е следната. Когато Божествената влезе в човешката, тя може да се слее с нея. И човешката да изчезне в Божествената. Защото, вижте, човешка и Божествена природа, те не са, не са равнопоставени. Разбирате ли? Ние, ако ги сложим на кантара, човешката не тежи толкова, колкото Божествената. Смисъл. Те не са равностойни. Едната е вечна, непричинена, безкрайна, неизразима, другата е сътворена. Нали? Тоест, те не са равнопоставени. И съвсем реално е да кажем, ами да, Божествената като влезе в човешката, понеже Божествената е Божествена, тя буквално претопява в себе си човешката, тъй като човешкото изчезва и се стопява. Някои от ранните еретици са твърдяли следното, че фактически в момента, в който Божествената природа влиза в човешката, огъня на Божествената природа буквално изпарява човешката. И тогава, макар че Бог е станал човек, ставайки човек, той изпарява човека и става 100% Бог и 0% човек. Което ранната църква е считала за ерес. Така. Тоест, имаме проблема на сливането. И или изпепеляването на човешката, или пък формирането на някаква от две природи трета. Между другото, ако сте забелязали, в нашия свят има такова нещо. Например, ако смесите жълто и синьо, какво става? Зелено. Тоест, нито синьото вече е синьо, нито жълтото е жълто, а двете след и заедно стават зелено. Нов цвят. Нали? Така, фактически, другото изкушение е било това, че при сливането на двете природи, казахме в първия случай, или човешката изчезва, във втория случай, човешката така се слива с Божествената, че те заедно смесени правят нещо трето. И, фактически, в първия случай казваме, че Бог става човек, но понеже Божественото изпарява човешкото, Бог е 100%, Бог е 0% човек, докато във втория случай казваме, Бог става човек и той става смесица от богочовешко, т.е. той вече нито е 100% Бог, нито е 100% човек, а е нещо трето. Нали? Нова същност.
което също е считано за ерес в ранната църква. Затова по никакъв начин двете природи не трябва да бъдат сливани. Ранната църква е казала, не е сляпа. Тоест, ние разграничаваме. Ние разграничаваме две природи. Защото те, ако се слеят, не могат да бъдат разграничени. В момента, в който жълтото и синьото станат зелено, аз в зеленото не мога да кажа къде е синьото, нито мога да кажа къде е жълтото. Защото те вече не са синьо и жълто. Докато в Христа двете природи биват ясно разграничени. Но разграничение не значи деление. И затова имаме втората фраза. Двете природи, макар и разграничавани, са неразделни. Тоест, ние разграничаваме, но не разделени. Тоест, те са в единство. В единство. Единство, което им позволява те да съжителстват заедно, без да се разделят и без да се сливат. И ще ви обясня, че това е един от най-ключовите, едно от най-ключовите понятия, които на сън да ви бутна, трябва да ги разбирате. Ще ви кажа защо. Защото това неслято и неразделно е ключ към разбиране за много, много, много неща. Например, Бог е Троица, една природа, три лица. Лицата са ясно разграничавани като три лица, но не са слети едно в друго. Тоест, три лица не формират едно голямо тройно лице, а са три отделни лица. Но въпреки, че ги разграничаваме като три отделни лица, те пък не са разделени. Аз съм в единство. Аз и Отец ми сме едно. И на друго място Исус казва, който възлюби мене, ще бъде възлюбен от Отца ми и аз и Отец ми ще дойдем и ще направим обиталище в Него. И как става това? Ми чрез третия, чрез Светия Дух, който идвайки в човека, носи другите два. Ама защо това е възможно? Ами защото първо, те са разграничени като три отделни лица, но второ, те са заедно. И понеже са заедно, което и от отделните лица да получа, аз автоматично заедно с него получавам и другите, защото те са в единство с него. И ако аз получа Отец, аз получавам Отец директно, но с него индиректно получавам Сина и Светия Дух. Ако аз получа Сина, аз получавам директно Сина, но чрез него индиректно получавам Отца и Светия Дух, които са вечно с Сина. Или ако получа Светия Дух, аз получавам Светия Дух директно, но индиректно получавам Светия Дух, но получавам Отца и Сина, защото те вечно пребъдат с Него. И така, в Троицата имаме три лица, които ясно разграничаваме, но не разделяме. Така. След това, това нещо неслято и неразделно важи за природите в единия Христос. А накрая, важи за Бого-човешката връзка във вечността. Във вечността Бог ни съединява със себе си, възкресява ни, прославя ни и не въвежда в своя собствен живот. Но там вътре в своя собствен живот ние не се сливаме с Бога. Знаете ли в коя религия се изповядва сливане с Бога? В будизма. В будизма и в индуизма имаме идеята, че аза на човека се отделя от него и влиза в всеобщата вселенска душа, която те наричат Бог, космическата душа. И там се слива с нея и престава да бъде себе си, т.е. забравя за себе си. Там имаме сливане. Но сега питам ви аз, може ли това да е истина? Не може. По отношение на християнската вяра не може, ще ви кажа защо. Христос умира, за да може всеки един от нас да съществува лично, без да изчезва като личност цяла вечност. И ще ви кажа защо.
Защото, представете си, че аз се отделя от себе си, излезе от себе си и се слея с голямата душа. И стана светлина от светлината, влезе в нейния източник и престана да бъда себе си. Аз защо имам интерес да го искам това? При условие, че в момента, в който се слея с голямото нещо, аз ще забравя, че аз съм този, който се е слял. Следователно, аз няма да знам, че аз съм в рая, тъй като няма да имам съзнание за себе си. Аз ще съм се слял с големия, с голямата светлина. Е тогава защо да искам аз да се спасявам? След като аз няма да знам, че съм спасен, понеже съм забрал за себе си. Християнството отрича това нещо и казва: Исус умря, за да може всеки един от нас да съществува вечно, да го има като божествен аз, който Бог е въвел в себе си, обожествил е, така да се каже, дал му е вечен живот, дал му от своя собствен живот и го е сложил до себе си в единство с Бога. Така, фактически във вечността ние винаги ще се разграничаваме като личности, но ние няма да можем да бъдем отделени от Бога, тъй като Бог ще бъде все во все, но в единство с нас. Ние ще се разграничаваме, но няма да се разделим от Бога. Така. Защо това е важно да го вярваме? Преди да ви обясня защо, ще ви дам една картина, която е аналог или притча, или символ, мисловен символ, който ни е даден от Йоан Дамаски. Християнски богослов от 8-9 век. Йоан Дамаски в своето точно изложение на православната вяра, книга, която е преведена на български, това е първия наръчник по систематично богословие или догматика, написан в историята на църквата, Йоан Дамаски казва следното. Всъщност, преди да ви кажа какво казва, ще ви кажа в какъв контекст го казва, за да разберете защо казва това, което казва. Йоан Дамаски е християнски философ и богослов, който влиза в много тежки спорове с мисиоманските философи, които подобно на евреите твърдят, че Бог не може да има син. Не може. Следователно, първо, Бог не може да има син, второ, Бог не може да стане човек. Няма как да стане. И сега, в контекста на споровете между Йоан Дамаски и мюсюлманските философи, които отричат това, че Бог може да е троица и че Бог може да има син, и отричат това, че Бог може да стане човек, нали? Йоан Дамаски обяснява следното нещо. Той обяснява този принцип неслято и неразделно за двете природи в Бого-човека и как те са заедно и как функционират заедно една с друга, една в друга, една до друга, като употребява пример, познат на хората в Дамаск, тъй като Йоан е живеел в Дамаск, столицата на Сирия. Чували сте за сабя дамаскиня, нали? Да. Която може да реже метал. Така, това не е легенда. Това е сабя, която е правена по много специална технология с много пластове от много здрава стомана, които са, как да ви кажа, те са структурата на метала е бил като, как да кажа, на различни пластове. Тя е многопластова, самата сабя, изковавана е многократно и всеки пласт е обръщан наобратно. И до някаква степен, както дървото, знаете, че има движение на влакната, така и в метала има влакна, които като са противопоставени едно срещу друго, талашит, нали сте виждали, или дървесна, плоча от дървесни частици, в които движението не просто сбити, ами имаме фурнири, на които движението на влакната е едно срещу друго. Да, противоположено. Така. Като се сложи лепило,
Едното движение е така, лепило движение е така, лепило движение е така, лепило движение е така. Фактически това става буквално, няма чупене. Няма чупене. Категорично. По същия начин, самите дамаскини са правени така, че всъщност те, които са метал, могат да срежат верига. И фактически, изхождайки от опита на хората, които са правили саби дамаскини в Дамаск, Йоан използва следния случай. Той казва така. Двете природи в Сина Божий, в Бога човека, функционират последния начин. Когато вземете един меч или една сабя, и го сложите в огъня. Знаете, че един меч, за да се изкове, той е всъщност метал, който е нажежаван в огъня, за да може да стане мек и да бъде накован. Така. Та фактически, Йоан Дамаскин казва следното. В момента, в който тялото на един меч се сложи в огъня и се остави в огъня, мечът поглъща огъня. Нали? Фактически има един момент, в който този меч става огнен. Нали? Сега. Добре. Огъня прониква в метала. Но след като прониква в метала, метала спира ли да бъде метал? Огъня и метала формират ли трето нещо? Не. Те сливат ли се? Не. Така. Фактически, огъня и метала в един момент, когато меча се нажежи, те съществуват като отделни субстанции, отделни природи, не слято. Нали? Тоест, те не се сливат, за да формират огънометал или металоогън. Тоест, жълтото и синьото не правят зелено в този случай. И в огнения меч ние разграничаваме и метал, и огън. Нали? Които обаче сега, въпреки че са разграничими, са неразделни. Защо? Защото метала е придобил огън в себе си и е придобил от неговите качества. Метала е омекнал и е станал горещ. А метала по природа е твърд и студен. Нали? Но, не само метала е придобил огън и е станал светъл, мек и топъл, но огъня е придобил метал. Нали? Тоест, както метал е придобил огън, така огъня е придобил метал. Те са разграничени природи, които в момента са в едно единство. Така, в това свое единство, те предават свойствата си едно на друго. Тоест имаме това, което църквата нарича взаимопроникване. Взаимопроникване, в което всяка от природите придава своите качества на другата, без да я унищожава. Тоест, огъня придава своята топлота на метала, а метала придава своята твърдост на огъня. Но имаме метал и огън. Две природи, които нито се сливат, нито се разделят. И затова, понеже те са напълно взаимопроникнати, когато меча се нажежи, Йоан Дамаскин казва така. В момента, в който меча се нажежи, с един удар той реже и изгаря. Тоест, вече е остър огън. Защото в момента, в който тръгнеш да режеш нещо с нажежения меч, той хем реже, хем изгаря. Тъй като той е носител вече на тия две природи. И сега, Йоан казва много интересно. По същия начин, по който огненият меч реже и изгаря, така в Бога човека двете природи са заедно, без да се сливат,
и без да се разделят. И в една молитва, в едно движение, Бог човека реже и гори. И примерът той, който той дава е следния. Отче, ако може тая чаша да ме измине, да ме отмине, т.е. коя природа се проявява тук? Човешката. Но не твоята воля да бъде. Не моята воля да бъде, извинявам се. Не моята воля да бъде, но твоята. Коя природа се проявява тук? Божествена. Т.е. в една молитва, в един изказ, имаме твърдия метал, човешката, твърда природа, но и божествената, която го е проникнала. И във всяко свое движение, във всяко свое слово, във всяко свое изражение, във всяко чудо се проявява както Бог, така и човек. Ясно разграничими, но не разделими. И това е всъщност тайната на Бог човек. Но някой ще каже, добре, защо ми го обяснява цялото това нещо? Тръгнахме от сътворение, пък после въплъщение и така нататък. Това е необходимо да се обясни последната причина. Няма начин огъня на божествената природа да се даде на човека без Бог да е станал човек. Защото огъня на божествената природа трябва да се даде на човека отвътре, а не отвън. Тоест, само когато Бог стане човек, човека отвътре, своята собствена природа, отвътре, в недрата на природата си, може да се съедини с божествения живот. И веднага ще ви го обясня последния начин. Има два начина човека да живее вечно. Два начина. Единият начин е като вечно и безкрайно хрупа от дърветата, които са в Божия рай. Защото докато се въздържа от яденето на забранения плод, той безкрайно си яде от плода на живота, ще си яде ябълки, круши, зеле, айсберг салата, брюкселско зеле, картофи, моркови, банани, тук да включа и плодове малко. И ще си живее ли вечно? Да. Ще си живее. Но в човешко време и в човешко пространство. Тоест, неговия биологичен и земен живот ще се удължава, но той ще си остане в човешко време и в човешко пространство. Тоест, безкрайно време. Запишете си опция номер 1. Безкрайно време. Искате ли малка почивка и да продължим още половин час, за да си довърша концепцията или да... Да продължим. Защото след обед е малко по... Одея бяхте по-дремани, сега малко по-дремани. Нормално, то след наяждане е така. Та фактически. Първата опция е безкрайно време. Време, в което протеиновата енергия на плодовете и зеленчуците от Едемската градина ме хранят и аз не умирам. Така, безкрайното време се поддържа от протеинова енергия. Излиза, че събитаете са вече. Така, те са вечни, или могат те си представят вечност в рамките на безкрайното време. Тоест, всеки момент, в който батерията ми тръгне към изчерпване, бум в контакта и се презарежда. Но аз и оставаме и такъв. Ей такова нещо.
Оставам си круша, оставам си ябълка. Защото само крушата, крушата може да поддържа круша. Разбирате ли? Така е. Нали? Символически си изразявам. Така, безкрайно време. Адам не яде от забранения плод, яде от дървото на живота и от всички други плодове и зеленчуци, които е засял в градината, или бере от дърветата, за да яде и си живее вечно. Втората опция обаче. Вечност. Тази вечност е божествена, безначална и безкрайна. Това е вечността на Бога, в която Бог не живее в безкрайно време. Бог живее в вечността, което не се измерва с времето. Нали? И сега, как можем да влезем в тая вечност? При условие, че ние сме създадени от нищото и се храним с дървета от градината. Ами това е възможно само ако по някакъв начин Бог стане храна за нас. Самия Бог. Разбирате ли? Защото за разлика от протеиновата енергия, която поддържа безкрайното време, вечността се поддържа от божественото битие, от божествената светлина, от божествената природа, от божествените енергии. Тук нетварната енергия на Бога е двигател на вечността. Тоест, ако някой не иди от плътта ми, не пи от кръвта ми, няма живота. Точно така. И въпросът е такъв, че онзи, който яде и пие кръвта на Бога, той не е ял и пил просто нещо природно. Той е пил и ял нещо свръхприродно, което ни се дава чрез природата. И фактически, докато от обикновения хляб аз мога да се поддържам още ден, още два, още година, още хиляда години, той ядейки и пиейки от кръвта и живота на Бога, аз вече влизам в друго измерение на битието. Аз влизам в божествената вечност, която не се измерва с време. Това е ново ниво на съществуване. Така. Нека да ви обясна следното. Адам във всичко е бил като нас в самото начало. С изключение на това, че на него не му се е налагало да умира, а на нас ни се налага заради греха. Да. Но той във всичко е бил като нас. Ей, такова нещо. Но, как мислите, след възкресението на Сина Божий, природата на Сина Божий след възкресението, като Адамовата природа. Тоест, Адам може ли да минава през стени, например? И в същото време да каже, ето пипнете ми в ребрата, аз съм плът и кръв. Е, не е можел. Какво означава това? Означава следното, че след възкресението на Господа, природата на човека придобива нови свойства. Свойства, които Адамовата природа не е притежавала. Тези свойства са ни уточнени от апостол Павел, който ни казва, че всъщност във възкресението ние придобиваме нетление. Нетление. Тоест, възкресеното тяло не е като първото тяло. То е нетленно тяло. Умира в немощ, възкръсва в слава. 15 глава на 1 Коринтия. Прочетете си характеристиките и направете съпоставка. И всъщност аз ви приканвам да направите съпоставка между възкресения Лазар и възкресения Христос. Лазар, като беше възкресен, можеше ли да минава през стените? Не.
Трябваше ли да яде? Трябваше ли да почива? След това умря ли? Да. И направете характеристика на Христос. Той се хранеше, но не защото трябваше, а защото можеше. И той се храни не по необходимост. След това, той умира и възкръсва и не умира никога повече. Защо? Защото неговата плът е придобила нетление. Но това е нова характеристика. И тя се дава като дар от Бога. Тоест, Адамовата природа не я притежава. Не притежава тая характеристика. И сега, да ви прочета един текст, който не знам дали сте чели с тая мисъл. Второ послание на апостол Павел към Коринтияните, 5 глава. Второ послание? 5 глава на 2 Коринтияни. Текстът е дълъг, ще ви прочета. Запишете си от първия стих до петия стих, но аз ще ви прочета от третия стих, от четвъртия стих всъщност. Четвъртия и петия път, вие вкъщи ще си го погледнете. Защото ние, които сме в тая телесна скиния, и тук апостол Павел има предвид физиката, като обременени с тенени, не че желаем да се съблечеме, т.е. той не иска да умира, да напуска тая телесна скиния. А казва така, не че желаем да се съблечем, но да се облечем още повече. За да бъде смъртното погълнато от живота. А Бог е, който ни е създал тъкмо за това. Тоест, в сътворението Бог ни е дал протеиново тяло, което се храни от протеинова енергия. Нали? Но това протеиново тяло, което се храни от протеинова енергия, казва апостол Павел, е сътворено, за да се облече. Това вече е втори акт. С нетление, с безсмъртие. Затова той е сътворен. Тоест, първо Бог ни създава сътворение, а след това по благодат ни дава безсмъртие. Но това безсмъртие е възможно само заради въплощението на Бога. В противен случай, това обличане с безсмъртие е напълно невъзможно за човек. Затова аз тръгнах да ви говоря, да изходих от идеята, че имаме сътворение за Боговъплъщението. Тоест, Бог е създал света с идеята, че Сина Му ще се въплати, за да може във въплъщението Бог, който става човек, да даде своята божествена природа на човешката, за да може човешката да приеме благодата или живота на божествената. Да има размяна на свойствата. И в момента, в който огъня на божествената природа се дава на студения метал, на меча, на нас си реч, и придобива метал за себе си, метала пък придобива огън за себе си. Тоест, както Бог става човек, така на човека е дадено да живее живота на Бога. Но това е по причина на въплощението. Без въплощението няма как това да стане. Без въплощението Адам може да си живее тук безкрайно. В безкрайния наниз от дни, в които той си яде плодове, които му поддържат биологичния протеиновия живот. Докато тук имаме освобождаване от времето и пространството, имаме освобождаване от зависимост към природните енергии, защото тук Бог е станал човек, ние сме се нахранили с Бога и Бог по благодат вече ни е облякал със своя собствен живот. Това вече е съвършено различен живот.
С други думи, Адам е трябвало да получи като дар от Бога своето безсмъртие, в което да излезе от времето и пространството, да излезе от своята зависимост на ядене на земни плодове и вече да влезе в вечния живот на Бога. Ранната църква е наричала този процес обожение. Обожение. В първия процес имаме сътворение, но във втория обожение. Какво е обожението? Обожението е онзи акт, в който човека по благодат придобива това, което Бог има по природа. Сиреч, вечен живот. Не е такъв безкрайно време, а такъв абсолютна вечност. Разликата между тези две неща, да я задълбоча още малко, е следната. Латинската църква, западната църква, го изразява последния начин. В първия случай, когато Бог ни сътворява от земята и вдъхва в нозите ни жизнено дихание и ни казва, докато едеш от плода на дървото на познание доброто и злото, т.е. докато се въздържаш от този плод, ти ще живееш, т.е. няма да умираш. Но за да продължаваш да живееш, ти трябва да едеш от дървото на живота и от другите дървета, нали? Фактически. Докато се пазиш, ти продължаваш да живееш. Но природата на човека в това състояние, латинската църква казва е «Posse non mori» – «Може да не умре». Може да не умре. Какъв е обаче втория случай? В момента, в който Бог по благодат ни дава да вкусим от Него и Неговия вечен живот, Той става храна за нас, Той става плод от дървото на живота и в момента, в който ние изяждаме Бога, ние получаваме по благодат Божествения живот. Това са символи за неизказуемо. По благодат получаваме това, което Бог има по природа, вечен живот. Фактически, във втория акт, акта на обожението, както казва Ранната църква, нашата природа променя свойствата си. И тя вече не е нон, после нон мори, може да не умре. Тя придобива нон, после мори. Не може да умре. Едно е да кажеш, може да не умре, друго е да кажеш, не може да умре. Всяка твар на природа, всичко, което е създадено от нищото, дори да живее само по себе си безкрайно, то е после нон мори, може да не умре. Колкото път ядеш, толкова път си удължаваш живота. Колкото се пазиш от забранения плод, толкова удължаваш живота си. Но си във време и пространство, в природно ограничение. Но във втория случай вече влизаш във вечния живот на Бога, който не може да умира. И когато станеш съпричастен на Неговия живот, Той по благодат ти дава това, което Той има по природа. Вечен живот. И оттам нататък, ако ти си влезал в Бога, съединил си се с Бога, за теб както за Бог, само че по благодата, не по природа, важи правилото. Non posse mori. Не може да умре. Тук имаме относителна вечност. Тук, във втория случай, имаме абсолютна вечност. И това е вечност, която ни се дава като дар от Бога. По причина на Неговото въплъщение. Затова в символа на вярата се казва първо за нас, а след това
за нашето спасение. Тъй като нашето грехопадение е обстоятелството, при което Бог ни намира, когато се въплащава. И преди да ни въведе в своята абсолютна вечност, той първо трябва да ни поправи. Затова онзи, който е станал човек, за да може човека да влезе в вечния живот на Бога, трябва да стане и наш спасител. Но за нас е много важно да видиме отвъд травмата на падението и на нуждата от изкупление. Да видиме във вечната мисъл на Бога, в която Той е искал човека да живее вечно с Бога, до Бога, в Бога. Нещо, което е невъзможно, ако Бог не стане човек. И ще завърша с това, защото наистина времето на тая лекция много се удължи. Ще ви цитирам един от великите мислители на изтока, Максим Изповедник. Той казва така: нека не забравяме, че Бог не може да общува вечно с нещо, което е по-малко от Бога. Тоест, Бог първо трябва да ни сътвори, а след това по благодат да ни даде вечния живот, който Той не може да ни даде в сътворението. Защото сътворението е първо движение, в което вечния живот не се дава. След това обаче, в историята на богочовешките отношения, Бог по благодат трябва да ни даде своя собствен живот. И това става чрез Негото въплъщение. И така, чрез въплъщението си, Бог се съединява с човека, с човечеството и с земята, която човек носи в себе си. Защото е направил земя. За да може Бог да бъде все във все. Но за нас хората, това е край на история. Към която Бог ни придвижва. Бавно, но сигурно. Слава да бъде на Бог. Амин.